жителите в Руанда ни Сан-Бернардино са пример за американските мюсюлмани. Те не говорят от машина, ние не сме такива, подчерта Бана Кобана. Чухте новините в 10 вечерта. Добър вечер. 25 градуса е температурата в София, 35% влажност на въздуха, атмосферното налягане 947 хектопаскала, близко до средното. Максималните температури днес бяха от 26 градуса в Ахтопол до 35 в Сандански.